И ето, деня е 26 март, един ден след моя рожден ден. Качихме се на едно круизно корабче. Всъщност то не е корабче, е доста голям катамаран, хибриден при това. И заснемаме в момента крайбрежието, пристанището и характерните къщички в Берген, които са като малки кутийки. Интересно е, че нямат тераси. Много малко тераси видяхме, просто защото не спира да вали. Те имат около един месец, в който не вали, и това е юли, и терасите не са нещо особено привлекателно. Пристанището наистина огромно, сето такива огромни кораби. В момента се отправяме към изхода или входа на пристанището. Ето, такива кораби има там. Не знам това за какво се използва. Още един много голям, може би тралят, може би помагат на кораби, които са изпаднали в беда. Сега ще видите, пристанището е доста спокойно, обаче аз снимам отвътре, разбира се, защото вятър е много силен и се вижда рязката граница между пристанището и излъза към Северно море. А деня беше един от най-хубавите, даже не можехме и да мечтаем за такъв хубав ден, просто защото до предния ден, пристигайки там, цял ден не спря да вали, да духа, но днеска, в този ден имахме късмет. И виждат се вълните, дори този голям круизен кораб се клатушкаше доста сериозно. А същия ден видях, че има лодки, които влизат, рибарски лодки, нямам представа, но тъй като ние имахме късмет да влезем и в Арктическо море, горе към Трьомсо, което е на 1300 км от Берген, може би тези вълни нямаше да ни оплашат, не съм сигурна, но преживяването е наистина незабележимо. Неповторимо е. Берген е разположен на тези фиорди. Ето виждате къде са им кварталите. Не знам как се придвижват. Има доста мостове и добре изградена инфраструктура. И къщите им са буквално кацнали над водата. Виждате ги какви са. В момента се движиме към фиордите. Все още не сме стигнали в началото на този фиорд Мострамен. Той е малко по-на север, ако мога така да го опиша. След малко може да видим и картата, защото вътре в кораба има и мостовете, тези, които свързват така наречените квартали, които са кацнали по тези острови, образувани от фиордите. Ето Митко, той ми разказа как са се образували фиордите още след ледниковата епоха, когато са се разтапели ледниците и големи късове лед са се врязвали буквално в морето и са се образували нещо като езера. Буквално фиорд на норвежки означава езеро. Неговата соленост, ето го какво представлява, вече влизаме в фиордите. Неговата соленост е доста по-слаба, отколкото на морето. И там могат да се срещнат както сладководни, така и соленоводни риби. Водата е значително по-топла и спокойна. И по тая причина има много такива квартали или част от Берген. Много е разпръснато по фиордите. И даже когато влязохме по-навътре, забелязахме много къщи, до които се достъпва само и единствено по вода. Ето е палбата, задната палба на нашето корабче. То побира около 40-50 човека. Ето ни нас. Духаше страхотно, може да си представите, само като гледате как съм се навлякла. Да, много красиво. Според мене се движи с около 20 мили.
Ето го господин Маринов. Деня е страхотен, с много слънце. Можехме да си направим много хубави снимки. Много красиво, уникално. На моменти, ако мога да дам аналог с България, много вятър. Много. Наистина, много вятър. Може би на Ивайловградския язовир има едно малко участъче, което прилича на това. Много е готино, казва Митко. Голямо щастие да си там в този прекрасен слънчев ден. Колкото и да ви обяснявам, че предния ден беше невероятна мъгла и студ и наистина искрено се надявах да имаме. Обаче човек, когато се надява, му се случва. Ето ги, така наречените квартали, кацнали на фьорда. Въздуха, водата, всичко е кристално чисто. Имат фарове почти навсякъде, за да може да се предпазват. Защото тук наистина, повярвайте, 90% от дните са мъгливи и дъждовни. Може би фьорда и топлата вода, която се задържа повече тук, топла, може би е с 1-2 градуса по-топла. Ето, какво представи, тук точно се вижда как буквално скалата е отсечена. По този начин са се образували. Влизайки по-навътре, имаше изключително много такива гледки и на много места има характерното за фьордите, характерни водопади, които буквално се изливат в фьорда. Той има много разклонения, има фьорда. Ние се движиме по Мострамен, най-големия и един от най-красивите. Избрахме него просто защото е до самия Берген и много лесно се достъпва. Казаха, че е имало още няколко, ето къде се намираме ние в момента. Не го снимах. Имаше истински лебед. Ама как да ви го кажа? Вървиме към края на фьорда. И снимам отвътре, защото тая нощ се събудих с глад в гърлото. И ако изляза на палубата като в Титаник, утре няма да мога да си кажа заглавието. Ами се иска. Да. Значи тук е езеро в морето. Толкова е гладко, спокойно, няма вятър. Сега сме на крайната дестинация на фьорда. Тук. Там няма нищо. Вече става много тясно и корабите не могат да минават. Всичко се вижда за нас. Да. Всякъде скали, един малък път. И нашата разходка до тук. Опа, виж колко Сега предстои да се върне. Всеки трябва да дойде да го види. Това е много красиво нещо. Свършме да направиш една панорама. Да, не, сега ще го обърна. Да. Дръж здраво. Yes. Yeah, you want to go down? Yes. Because the captain, he Yes. Okay. Ето ги дивите лебеди. Още навътре.
Оказа се, че не свършва до там, където ние мислихме. Виждате, че корабчето ни продължава в този невероятно тесен участък. Буквално сме на метър от брега и продължаваме нататък. Това се виждаше и вътре на монитора. Наистина, не знам този капитан как успя да направи тази маневра. Истина е много тясно. Буквално минаваме на ръба. Всички, и ние включително, мислехме, че преди това място ще обърнеме и ще продължим обратно, но виждате, бавно и внимателно минава през този малък проход и влизаме в друга част на фьорда. В момента, в който направи този лек завой, влязохме в един тунел, в който духа зверски, наистина. Нямам друга дума. Аз бях отпред, естествено, защото съм любопитна. Но изведнъж стана, може би, с 5 градуса по-студено, буквално. Събирам студ, обърнах се с гръб, защото не е възможно да се обърна с лице към... Много е студено. Чувате как свисти вятъра? Един огромен водопад. Стигнахме тук до един град, който няма да знаем името, но ще го научиме, за да може да го споменем във филма. И тук свършва фьорда. Сега ще направим един завой кораба и ще прибираме. Интересно пътуване. Ladies and gentlemen, we are now approaching the small village of Moo. Moo is located at the end of the Това Moo го Valley. казват това селище. In Било Norwegian, Мут. Moodalen. Мутален. The small village has less than 100 inhabitants and is the seat of the municipal government. In the village, you can find the Moo Church, which was built in the year 1883 by the architect Johannes Øvshus. In Moo, you can also find several small shops, as well as a fjord hotel that is run by a group of Icelandic. То може да спреме Moo най-вероятно. was inaccessible by car Каза to за the west някакъв of Norway магазин. until 1976, when the Moodalen Tunnel was built. Ето селото. Още един водопад. Защото природата тук е много различна. Ето ги заснежените върхове.
И ето дойде и края на нашето пътуване. Виждаше се ясно къде ще завие нашето корабче, но това е може би най-фантастичната гледка, която се откри пред нас. Ето го водопада. Ето така се пълнят фиордите с вода. Минаваме буквално на сантиметри от него. Не мога да опиша възхищението си.